Откъде е групата? Вашата група? Вашата група откъде е? Ноевци, Пернишко. От Пернишко. За първа година ли участвате тук в Ямбол? Да. За първа година. Какви участия сте взели и къде? Еми... Можете ли си спомнят? На маскарадните игри в Земен, в Брезник, в Перник. Има ли награди групата? Какво? Награди има ли групата?